Това е много зле. Сега, това, което направи, ако аз съм Маша, те репортвам тук, между другото. Ти току-що загуби бота, между другото, Орен. Да. Това го запомни. Open въш през мид винаги, когато бота е dead even. Тук ти инфаш доста, между другото. Няма да говорим, защото едва ли не го приемам пърснал. Ще говорим като все едно човек. Не, който... говори го пърснал, няма проблем. Добре, нека направо да минем към геймплей частта, така иначе по-важната част. Сега, аз пуснах стрима. Има три основни концепции, върху които трябва да се фокусираме, като работим като сапорт. Най-важната са механиките на всяка една роля. Това е така, не е специфично за сапорт, don't get me wrong, но сапорт е... най-лоу механик, да. Може би е по-важно, защото ако имаш добри механики, просто ще си едно в 9, тъй като всички други сапорти или поне повечето имат никакви ръце почти. Просто е най-лесно да гапваш на ръце буквално сапорти. Принцип джунгъл е малко трудно да гапнеш на ръце, другите роли нали също, нали джунгъл не е толкова, но разбираш идеята. Okay. Сапорти като цяло са по-слаби, това го коментирахме още в началото, нали? Така съм. Механики. И механики са номер едно част, като под механики имам предвид майкро като цяло, не макро, а майкро като цяло, което ще рече не само механиките ти, но също така просто индивидуал импута ти. Като например това да енгейджваш първи, да пулваш тригера първи. Това ще го кажа като една малка тайничка и запомни го това от мен. Това ще е най-геймченджинг нещо, което ще ти кажа за днес. Ще дам много примери за това ингейм. Е, печели играта този, който пуне тригера първи. Това просто го запомни. Ако ти си той, който ресива файта, 90% от пъти ще го губиш. Много малко пъти ще печелиш файта и това е само единствено, ако енимито направи лош пул на тригера с едно, лош engage. Един вид. Но реално погледнете той, който пълни тригера пръв печели. И това е релевантно за всички герои, не само за герои с engage. Най-релевантно е, разбира се, за герои Катрел и Ракан и engage, но също е релевантно и за Барт, например, за Малка е също, за Карма е също, за всичките герои, където го видяхме е също. Okay. Така че той, който пълни тригера, просто първи печели. Да пълниш тригера, т.е. да бъдеш проактив първи, един вид, е много общо понятие и затова ще дам по-специфични примери сега ингейм, за да го видиш. Това е, с което имах предвид към Майкро. Вторият аспект, върху който се фокусираме и който е основен, е саппорт темпо. Значи като саппорт не можеш, разбери, не можеш да снайбеш темпото. Като всяка роля да. Може да снайбеш темпото, но не е като саппорт. Като саппорт не беше темпото, играта ти е over, legit over. Тая роля нямаш право, просто нямаш право да снайбеш темпото. Защото ти не, за разлика от други линии, прямо мида или топа или адакерито може да снайбът темпото за айтъм, да речем. Ти не може да направиш това нещо. Ти не може да кажеш, ще остана на карта още 3 секунди, защото ми трябва този айтъм. Няма как. Ти си саппорт, никой не го е бе. Да. Трябва да си на карта и да слоу вижна за отбора си. И нали третата точка съответно е вижън. Вярваш или не, повечето дори проплери спорти не знаят как да правят пропър вижън. Аз съм доста работил върху вижън конкретно, така че дам днеска доста добри ларди, особено на новия мап и на новия сезон, защото са различни за разлика от стария сезон. Тук има някои доста чики лардове, които можеш да слагаш и хората няма да забелязват никога. Мисля, някоя специфична игра, която си избрал, с която да започнем всъщност. Или аз да си избрал. Та с теб, дето беше 1-4 карма, виж малко по-надолу трябва да. Буквално имам някой път. Та 1-4 тя. Да. Защото ти реално тази се е изживял, най-вероятно ще се сетиш за коя игра става, защото не беше толкова отдавна. И имаше период, където буквално не знам къде да ида, човек. И имам периоди, където не знам къде да ида. В смисъл, I'm feeling lost. И смисъл такъв, точно там искам да наблегна да. Веднага ти казвам къде трябва да отидеш. Винаги отидеш където отиде джунглъра ти. Това е принцип правилото за сапорт. Винаги където джунглъра. Винаги трябва ти с джунглъра сте все едно вързани с вериги като затворници един за друг и не може да се отделиш него. Това го запомни. Това е rule of the thumb просто за сапорт опенинг. Ми аз нещо такова правех, но да. Сега ще видиш, сега ще видиш. Алтернативно, когато не знаеш или джунглърът прямо опенва за кемпове, да речем, ти искаш да играеш карта джунглър иска да фарми, опенваш на сайда, където той фарми и слагаш вижен тук, след това ако той отиде бот сайт, ти може му пингваш да околваш да ни ходи. Въобще трябва на един сайт. В смисъл, никой не трябва да случва ти да си тук, а джунглърът да е тук или обратната, разбираш? В мидгейм говоря, нали? Винаги трябва просто да бъдете на the same page с джунглърът. Сега първо тази игра, като погледна драфт кондишените, това, което виждаме, не знам как се е стигнал до този драфт, но имате доста труден матчъп на ботлейн. Вие може да ги стомпнете също, но те имат по-лесен начин да ви стомпнат. В смисъл, матчъпът е 50-50, ако и двамата сте еднакво, и двете линии са еднакво добри, но техният матчъп е много по-лесен за екзекутиране от вашия матчъп. Защото ти трябва да спейсваш, да полкваш, да правиш хиляди неща, той просто трябва да хукне. Ви сте дед, обзето. Да. Така че този матчъп идея ли гледай да го избягваш. В принцип, ако имаш това, тук може да вземеш примерно малка, тук е доста добре, смисъл. Просто дизенгейджваш яко и като цяло върсти играя яко, смисъл. Просто дизенгейджваш върс Судир, малка инсейн, цъкаш Р и той ако си ползва Double E, т.е. си ползва улта на ето да ти блокне, това той пък после ще бъде юзът в файт съответно. Така че е добър кондишън за тебе. Okay. Да, този матчъп не е най-добре. В случая започваме сега. Първото нещо, което трябва винаги да знаеш с сапорт как да къвърваш. В случая тук имат insane pressure. Има две неща с сапорт, с които трябва да знаеш, окей? Okay? Okay. Това е rule of the thumb отново ще кажа. Това е за новия сезон специфично забележи. Това е нещо, което може да се знаеш, защото е ново. Yes or yes,
винаги използваш Ward на лево 1. Няма игра, в която до 1.30 това да не си го ползвал. Няма такава игра, не съществува такава игра, разбираш? Добре. До 1.30 това трябва да е сложено на карта. Това е всяка една игра, в която ти играеш сапорт. Това е също важи за мид, също важи за джангъл. Ако погледнеш примерно от проплей, видиш G2 и T1, няма игра, в която тези тримата, джангъл, мид, сапорт, да не се сложат лардовете някъде. Твърде е важна карта, има твърде добри храсти за разлика от преди. Като преди, като сапорт, тук имаш една дебела стена, просто един лард по средата на реката, оправяш цялата работа. Обаче сега имаш лард тук, имаш и лард тук от, съответно от, нали, мида тук, сапорта тук, джангъла да речем тук или тук. Разбираш? Опа, да. Това са си техни си лардове, нали? Тях може да им пингваш, може да не им пингваш, това си up to you, нали? Аз в принцип им пингвам понякога, но... Да, ти тук пингваш доста, сега ще видиш. Пингвам ли тук? Доста. Аз още не съм разбрал, че си ми в играта, by the way. Е, сега като почна да пингваш, видяха името в... Тук пингвам, защото имат пайк, нали? Съответно, те принцип, трябва да гледат за МВ. Тук имат пайк зови. Те имат най-силния левел 1 в играта. Не знам, що не гледат. Смисъл, те могат да убият всеки. Странно. Но тук виж, ти не лардваш, което е грешка. Тук ти инфаш доста, между другото. Да. В момента ти реално това, което правиш, е ти ми гивъпваш горе до ботсайда, нали? Или аре, няма да говоря ми, няма да говоря ми, защото едва ли не го приемам пърснал. Ще говорим като все едно човек. Не, който... говори го пърснал, няма проблем. Не, искам да го говоря като цяло, за да разбереш концепцията. Okay. Това е който да джунгър. Ти в момента грифаш на джунгъра си ботсайда. Съответно, другото, което осложняваш живота е на мидленър, защото няма да знае кой сайд да хъгва, като играе. И също така няма да знаеш те откъде ще дойдат на лейн, дали няма да дойдат от отзаре с зоу и левел 1 буквално, ще тя може скипне на джит лейва, ако okay. Искате, дали няма да дойдат с Warwick левел 2. Тоест ти осложняваш всичко в момента. Това, което трябва да направиш ти е инста от база, тръгваш база и също този герой, където играеш, ще е толкова страшни герой, нали? Нали, също пайк особено. Просто трябва да ларнеш лево 1 и тук дефенсивли и да пингнеш някой да гарда тук, съответно да се къвра два ентранса един вид. Да. Ако това не се направи, ако това не се изпълни и тук не се къвра, ти си свършваш твоята част от работа, лардваш тук, където е по-вероятният храст дори нещо отгоре и тук просто пингваш овърт на отбора си, ако никой не го е къвърнал, нали, както в този случай. Да. Но тук трябва да има някакъв вижен for sure. Този лард трябва да се ползва, в случая тази игра, виждайки техните герои, е дефенсив лард. Нали, в други игри ще бъде агресив. Но този лард, ако ти покажа win rate буквално между placing level 1 лард before 145 и after на support и на mid на jungle, няма да повярваш, че ако ти кажа, че е 10% win rate разлика. В смисъл, колко е actually game changing в тази мет, това нещо. Това в проплей, нали, ти говоря, но да. Sample size не е много голям, но факт са на лице. Съответно, тук ние ни е страх да чекнем. Така. Тук може да се дете реално погледнато. В смисъл, този лард, в принцип, може ти коства живота, нали, осъзнаваш го това нещо. Да, да. Ако реално те бяха решили да бъдат тук, ти беше дет. Но да, за това го коментирахме вече, няма да задълбочавам повече. Да ти видим, това е много зле. Сега, това, което направи, ако аз съм Маша, те репортвам тук, между другото. Играеш този лейн или ишваш на джунглера си. Погледни си лейна. Ти току-що загуби бота, между другото, already. Ако аз съм тия, те знаеш какво правят? Просто степват тук на това, зонват XP и вие сте овър. Аз не виждам как ти степваш повече на лейн от кантатка. Ти трябва да, винаги с тия герой, играеш ли Кейтлин, играеш ли тия прешър лейнове, ти просто трябва да си... Да, разбирам те напълно. Между другото, тук съм малко се повлях, тък му ти бях пуснал стрима и ти викаш, аз ти трябва да си тук или на мен ли го кажеш и аз не знам и останах буквално, защото се повлях и после спрях стрима и почнах си игра. Но make sense, да. Ще кажа едно нещо като цяло, окей, и това го запомни. Не лишвай, но матър къв лейн играеш, by the way. Никога не лишвай, просто okay. Никога. Okay. Смисъл, това е отново от друг кръв в The Thumb. Никога не лишваме на джунглърс. В този сезон, брат, те толкова много бъфнаха джунгъл клира и айтемите, и хилинга и всичко. Да лишваш на джунглърс е най-безсмисленото нещо на света да го правиш буквално. Никой джунглър няма да пита за лиш вече. Това е много outdated. Казвам ти като джунглър. Просто always start lane. Винаги е най-добре за тебе. Но особено в тези линии, буквално тук просто трябва си онлайн. Защото ако тези са добри, ако искаш да станеш чалънджър, правейки това никога няма мой, защото казвам ти просто какво ще се случи. Okay. Тези маняци степъпват тук, идват тук, почва да чарджа куката, вече миньоните са влязли. Ти трябва да минеш през тук. Как ще минеш през тук, когато няма миньони? Той ще хукне, ти седет. Да. Слежи са? Ти не може да степнеш в лейн. Аша е сама, тя е изолирана, те могат да степъпнат на нея две в едно и да убият. Лейна ви е completely over. В смисъл това мога да дам пример, нали, после да ти покажа на реплей. Да. Да видиш после как изглежда, но разбирам в момента те тролят дори, не знам защо не степъпнаха тук. Да, аз това го правя редовно като са към пайк, но да. Другата страна явно. Не го разбивам. Ами дори и тук, виж, то лейна ви пак е лок и доста начин. Той е овер, да. Той е овер. Защото той ви хуква през миньони. Идеята е да вървиш с миньоните, защото ако вървиш с тези миньони, както влизат те на лейн, нали?
е така, и степъпнете тук и държите позицията, нали? Мой да ги полквате, мой да играете, в смисъл мой да правите много неща със сигурност. Спрошур са доста сейф, даже реално, тук взимате правило в този лен, защото те не могат ви хукнат над тези 3 мелета. Ето тук, ето тук те не могат ви хукнат или ето тук, ако играете. Играете за 3-те мелета или 3-те кастера. Принцип тук, ideally, тая също го е ларнала, нали? Но това е друга тема, както да е. И така. Точно си имал свипър, така че, но поне ще чали, знаете, че са тук, мой да ги полкваш скюта. Сега това е зле, но вече обяснихме защо е зле. В случая Калиста мисплейва, не може да вземе кила. Уейсна си самонарите. От кантатка губиш лейн прешър, което е всъщност това, което говорихме за карма, нали, че ако загубиш лейн прешър с този герой, той е completely useless. Мисъл е мега субоптимален саппорт за скейлинг. Той е сноубол герой. Той обърка таргата, трябваше наш, просто Яша беше дед. Тя няма да пропусне да уме спокойно. Добре, тук имате slow push, сега въпросът не знам дали може вземете правилно slow push на този вейв. Предположение, че аз патвам топ. Тук сте в доста начукани кондишъни, защото те просто могат да ви фризнат 2-2. Да. Ми, в тази ситуация бота ти е просто... Да, kind of over. Няма какво стане. Slow push. Не мога фикснем. Това е mostly level 1 обаче. После ще намерим реплей да ти покажа какво случва, когато ентернеш late с support. Имам, мисля, че една или две игри от Alice, където бяха такива. Добре. Тук вече има slow push за тях. Те фризват. Ако Warwick е добър, или по принцип ако Jungler е добър, тук не трябва да рекова. Jungler, какво ще правиш? Той тук спайка. В момента какво се случва, когато тази степне, пайка цъка W, Warwick цъка W, идват от тук. Аз не съм там още или съответно твой джунгър, нали? Ти по принцип дори... Тя умира без джунгър. Тя е дед и знаеш какво, то фриз продължава и обзето разлика ще бъде 50 на 10 фарм след малко. Да. То така е става, тя умира тук. Те не? Да. Ами да, обаче виж ти, знаеш какво правиш тук обаче? Нека да титах към мида. Да, точно. Опенинга ти е супер скандален. Нига не може да опенеш на slow push, ваш или техен, на друг лейн. Да. Това го запомни. Опен въш през мид винаги, когато бота е dead even. Okay. Dead even е когато си чистили двата лейна и се бускат, как се бускат лево едно миньоне. Да, крашва. Си крашна лейна. Точно. Но на никога, когато вие имате slow push или те имат slow push към вас, не можеш да опенеш друг лейн поради две причини. Нали, тази причина очевадна, ако обратната обаче е положението, първо, че могат да го дайвнат, второ, че ти трябва да взимаш някакво XP като саппорт as well. Може би с карма левел 6 ти не е толкова важен, не съм сигурен. Но с други саппорти ти е. И ако имате енемито с лево пуш, ако ти си да речем тази Калиста и първо не може да убиете тук да речем. И то пайк. Трябва да си тук като пайк да качнеш, защото иначе ако не качнеш този слово пуш като саппорт, ще хитнеш твърде късно лево 6. И ако хитнеш твърде късно лево 6, ще бъдеш адски аутпрешърнат на вторите кевини, на втория дракон, разбираш? Ще вземат обжективи for free. Но винаги, ако мид опенваш, винаги когато бота е dead even. И никога, когато е каквото и да е друго обзето. Slow push, която е. Мой да опенеш, ако имате вие slow push, by the way, изключение, ако имате slow push, ако те първа започва slow push-а, или ако те първа започва техния slow push. Тоест, това как ще изглежда в ретроспекция, ще изглежда ако, да речем, той е доста назад даже, ако е сега си в база. Кое сега си в база и видиш бота, имате ли slow push към тях? Имате. Имаме го, да. Но кога ще бъде slow push-а? На следващия wave, а потенциално дори на последващия. Да. Така че тук имаш време да опенеш мид, може да сложиш ward, може да скаутнеш enemy джунглата, може да направиш доста неща, ще сложиш един pink ward, да речем един хубав pink ward тука, или един хубав pink ward тука, или тука, ще сложиш един обикновен ward тука, вторият ти ward, който имаш съответно. Нали, ще може да скаутнеш Warwick-а, ще може да убиеш мида потенциално да полкнеш, да му хелпнеш, да пушаутне мида ти, ако има нужда. Може да правиш доста неща и да опенеш бот, ако от база така ти изглежда уейва. Но понеже уейва ти вече изглежда така от база, тук не може да опенеш където е другаде, освен бот, твърде е късно, защото това е уейва, на който крашвате. Той е и кенън уейв нещо отгоре. Това е уейва, на който крашвате. Съответно, трябва да отидеш бот. Сега, реално погледнато, ако сте дори 2 в 3, тук има как да ги убиете между другото, само ти казвам, това е по принцип. Но виж, ако тук умрете от джунглера, по принцип,
ако те са много добри, да речем, някак се въобият, по принцип това е или джунглърс бат, или твой джунглър бат, че не е реконал на време, не ви е къвърнал, или е просто ваш бат, защото се изинтели твърде хардлейна преди това. Нали, имало нещо, малко домино ефект се получи от преди това. Но независимо тук, дали така още не, ще кажа, че повече пъти джунглъра няма да дойде тук, между другото. Много малко джунглъри, има сигурно 10 джунглъра в уеста, които ще дойдат тук за този слоу пуш. Другите ще реконат как този Warwick направи. Ти трябва да си тук и съответно 2-2, вие ги убивате. На, okay. Смисъл на то, Wave for sure ги убивате 2-2, ако се сбият с вас. Да. Те тия миньони бият по 10 на атака, миньоните ти бият горе-долу 100, ако те удариш, в смисъл, това е скандално. Виж, той канал умряза една секунда от миньони само. Съответно, ако ти си тука, ти къде щеш да бъдеш сега? Щеш да се криеш тук или ще се криеш тук, нали така? Yes. Тия маняци скачат, какви магики имаш? Ти имаш вече лео 3, имаш всичко. Пайка е дед. Инста. От тук какво правиш ти? Правиш мантра кю на Калиста, изкачаш с Е на тебе или на това, рутваш пайка. И Аша ги кайтва на слове. Пайка е рутнат от WT без Е, Кариста е слоната и зоната и поема с бруталния демидж, защото тия миньони трябва да хитват нещо, а вече няма какво, защото е Insane Wave се изчистили. Съответно, тая, виж колко хелт загуби, тя беше full HP между другото. Already. Говорим. Mm-hmm. В смисъл, тая е dead. Тук просто хвърляш Q, W, GG. Тия са dead. И знаеш какво става, by the way? Това се нарича ревърс ефекта, му викаме ние в моят отбор на ботлейн, където тия са стомпнали, обаче са играли твърде коки и агресив. И сега какво стане, тук те умират, губят всичко това, губят плейт и бота им е овър на тях всъщност. Mm-hmm. Тъй, че ще е доста ревърснат бот, но ти опен на погрешно място и се случи това. Yes. Добре, сега тия неща ще ги записваме, защото аз в принцип ги записвам тия неща, записваме едно по едно. Първото нещо, което ще запишем е за лардовете, така. Винаги слагай така, първия лард преди да започне лейнинг фейза. Така, това ти е първото правило, което е просто това, ще видиш колко по-добри резултати ще имаш, просто си гарантирам. Okay. Дава ти яски много контрол. Тук някой... да вметна, може ли не само? Да. Офенсив или дефенсив, може ли само да кажеш къде са офенсив местата и дефенсив местата или винаги лардваме на едно също място? Имаш 3 ларда общо взето. Като всяка роля в тази мета, в момента имаш 3 ларда. Те са бейски за мид случая са, нали? Да. 1, 2 neutral, нали, агресив, neutral, defensive. Това сте 3-те ларда като опции. За support е не по-различно. За support, ако степнеш за този лард тук, който е level 1, проблема е, че има как Зои да те преспи, има как пайка да те хукне от тук, ако минат отдолу. То лард е твърде, неутралния лард е твърде риски с тия герои. Okay. В тази игра се чуя си дефенсив. Другите ти лардове, които имаш за други игри обаче по принцип са този е always good, той е неутралния. Имаш агресивния, който е нали обвесли този. Тук, за лево едно по принцип това е когато имате този матчъп, примерно да речем, Аш Карма. Обаче те имат примерно, да я знам, Милю, новия герой, как му беше името? Смолдър. Смолдър, да. Те имат Смолдър и Милю, да речем, примерно, където са адски уик и искате да ги фул прешърните и дестройните early game. Съответно, какво правите? Идват тук, лардвате и почвате и кемпите в този храст или на ръбчето тук и ги кемпите някъде. Така, имате и още един лард като лейнари по принцип. Това е в много специфични матчапи. Това е фул правил в фул правил матчап само, където един от вас данови трябва да лардне лейн. Но по принцип ще ти кажа, че това е адакерито и по принцип ти си правиш само тези. Изключението би било, ако правиш ти този, но пък тогава адакерито така не ще трябва да направи този. Basically винаги трябва тук да имате лард, yes or yes. Нали, съответно, повечето пъти е най-вече неутралния този, който е. Нали. Те сложиха всъщност това на лево едно пайка също и Калиста, т.е. пайка имаш свипър. И адакерито трябва да сложи това. Просто пингвай на адакерито, когато имате... Дори в този лейн трябва да сложиш, защото пайка ти свипна този лард. И да, ще вземат ларда. Но това каква информация? Да. Пайка и Калиста в този храст, трябва да се пазим. Съответно, като дойде тук, хвърляш мантра Q already, защото те няма буквално къде друга да са. Или просто basic Q или Аша ще хвърли W просто, нали? Anyways. Кои играят други герои са други магики. Но трябва да имате инфо на тези лардове. По принцип, ботлейнове в момента, които ще видиш, които са contested bot, говорим, винаги има лард тук. А които са не contested bot, по принцип се пази ларда. Ако взимаш, да речем, free prio, пазиш ларда като Ada Carry, случай ти това пак си го ползвай. И Ada Carry-то след като вземете пуша, идва и лардва, да речем, тук ето този лард, който е. Да. Но това е, pretty much, това стилело едно лардовете, които винаги, ти, винаги гледа да слагаш тези. Лейнинга просто пингва на Ada Carry-то, но тук е много по-важно имаш, тъй като в тази месец също има и доста чизи ганкове.
Съответно, трябва да имаш ето този лард повечето пъти, тъй като енимито мога да направят 3 кемпа и да ганкнат така, има други патинги, където в момента и след един камп могат да ти ганкнат, смисъл с Red Raptors, ганк и гром, това го направиха в Elskeon's Den. Абе има всякакви чизи патинги, тук виждам, трябва да имаш да или да. Това е първия поинт. Втория поинт, който е за тебе, за това, което виждам, е никога не лишвай, и винаги влизай с уейва на лейн. Така. No matter what, това е без изключение, защото това ще губи лейнове, както в тази ситуация. Ще губиш твърде много лейнове на лево едно срещу добри лейнери. Това ще ти го гарантирам просто. Okay. Ще губиш, ако флейш срещу upset, да речем, и тримби, да речем, играеш, просто GG, играта over, инста. Само с това, че не си влязал когато трябва. И това е между другото, мога ти кажа със всеки бот. Просто с едни ще пуниш на инста, а с други просто ще се подобрят твърде много лейни и ще е скинат пък твърде брутално, разбираш. Така че да, всеки ще е адски за тебе. Така и третия лейн е, така третия поинт, който имаме, винаги опенвай бот при slow push, баш или техен, в противен случай винаги удивителна мид. Или, ако да речем няма какво да правиш мид, това ще го напиша така как съм го написал, защото е по принцип правилен стейтмент. Ако нямаш какво да правиш мид и нямаш да речем лардове или не искаш или те е страх, енемито си имали темпо, каквото и да е причината, опен не си бот на dead event state, примерно ако няма нищо, но не се показвай, стой във фок. Ага. Разбираш ли, примерно на dead event state, ако примерно сега ще видим примери после дали го правиш ти или енемито, 100% ще има примери да видим или другите игри, да. Но ще има стейтове, където ако не се показваш, примерно ще има прешър на картата, а пък, нали, сега ще видиш за кое имам предвид. Разбираш ме, мисля, че. Да, да. В случая тук да видим този мув, защото изгубих трак, какво се случи. Сега това е dead even state. Да видим как се end up ноти на bot lane тук. Тук биха тази. Реално да. Погледнато ти тук просто си на mid lane. В смисъл просто си някъде. Тука, то... Не, всъщност тук даже няма коментирано това, че това не трябва да случва нига. То тук е, нямаш горе какво правиш. Ти вече се показа. Сега ходиш на mid, смисъл вече адски фактор тук. Няма solution на тази ситуация в момента. Но да видим след това. Тук трябва да флеш да изчистиш пинка, задължително в момента са двама на лейн, трябва да ретейкнеш някакъв вижън. Ако не го ретейкнеш този вижън и те го държат, те правят адски много gold efficiency от този лард и им е адски лесно да прешерват. Погледни техния вижън, виж колко е комфортно да си играят бота. Буквално, то тук трябва да играеш на този раз, да или да, за да направиш нещо на бот, те съответно го контролират. И виж съответно твой вижън. Warwick в момента, ако е фрън от този раз Warwick, ти си адски прешерната, трябва да го изчистиш. Окей, аз нямам инфото за този лард, в принцип трябва да го чекна, не? Чекваш, винаги чекваш. С сапорт, това е другия поинт, който искам така, който онзи ден учих моят сапорт на тия неща. Е, така, винаги с сапорт, когато патваш с джунглър и сапорт, с тези две роли конкретно, винаги как патваш. Ако да речем искам да стигна от база до това бу, как ще патна от база до това бу, няма да патна така, а как ще патна е така, патвам така, нали, то храст принцип е за да го чекнеш, но anyways, нали, чеквам тук, после ще мина тук и после ще мина тук. И почваме на тук, да. Трябва да винаги да вървиш през храсти. Така, и това ще напиша. Винаги проверявай всеки храст. И целта ти каква трябва да бъде на тебе като сапорт, какво трябва да гледаш дали се справя добре с виждане нещо. Това е един от трите фундамента, които ти казах, е винаги си гледаш виждан скоро след играта. Защото виждан скоро не е само лардовете, които си сложил, а които си изчистил. Давам ти пример. В моята лига аз съм джунглера с най-висок виждан скоро, между другото. В испанската лига. А знаеш ли, че никога не игра жълт тринкет и не купувам толкова на опинг лардове? Всичко е очистене на лардове, ме е вижън скоро. Тъй, че nice. Реално, в смисъл, вижън скоро, ти може да го правиш, т.е. да допринасяш за вижън на отбора ти, без дори в смисъл да плейсваш вижън. Нали, като сапорт, нали, обвис след друга ситуация, но идеята е, че колко е важен всъщност това да чистиш вижда, нали? Да, да. То лард тук трябва да го изчистиш, нали. То храс, принципно не може да го провериш обвис, нали, в момента те са на лейн, ако знаеш, че са база, нали, шурно. То лард не можеш, но то for sure трябва да го чекнеш. И то пинг трябва да търсиш място, принцип, къде да го инсталираш. В този случай, принцип, около mid lane е добре, ако плейсваш като сапорт. Ако си, в случая този лард, този сезон е доста useless, между да знаеш, просто го казвам като съвет. Не знам дали си видял, че доста рядко се плейсва. По принцип, те нарочно го направиха така, този буш да бъде тук. Това е реално contested храста вече, той е neutral храста. Basically, който го вземе, контролира реката. И който контролира реката, може да играе много по-лесно играта. Този и този, които са. Този е малко по-добър по принцип, защото те го плейсат и малко по-дип, има някакви енгър, нали, но
то тук не го плеса толкова много. Принцип около мидлейн, като от blue side. Около мидлейн го слаш, да речем тук, ако искаш дефенсив е по-добре. Или просто ето този. Но в случая, когато не може да контролираш лейн, да слагаш този е безсмислен, тъй като те на първия пуш, защото ще го вземат. Да. Няма никакъв смисъл. Трябва да си много ефишен с вардовете. В момента, между другото, да вмъртна, така и така сме на контрол вардовете. Ранг едно, ти предполагам го знаеш в момента, е тоя Барт ОТП-то Латерас. Да. Тоя пич го следа, то не купува нито един контрол вард. Нито един. Да. Гледал съм ОПДЖ-то. Мисля, това окей ли е или как би го коментирал ти? Според мен не се бейтва и ще кажа, пича е доста добър на това как да печели игри с Барт и прави смисъл, това изглежда твърде лесно. Аз примерно ще кажа, че като бях ранг 1 също, имах по един контрол лорд на игра, буквално между другото, това ми беше играта умишлено. И това е смисъл, но това няма никакво значение за Soul Cube, by the way, като не че няма никакво значение, но няма толкова голямо значение, колкото си мислиш. Ако си адски едно в 9 на героя си. Но ако не си, определено трябва да си юсвал и по друг начин, а т.е. чрез Vision. Да. Vision-а, ще видиш later on, ще покажа, със сигурност има много дупки с Vision-а, къде ще покажа как, колко улеснява или съответно затруднява играта. Да. В случая тук идваш да хелпнеш. Найс. Та се крашва сама. Сега, какво правиш ти с саппорте? Тук идваш, започваш от тук. Този храст, един свипър може ги вземеш. Okay. Тук не си нужен на тоя лейн, на тоя лейв. Сега това правиш, ти просто имаш два свипъра сакнати, винаги никога не трябва имаш почти два свипъра. Почти никога не трябва имаш два. Аз тук тръгнах с джунглера, защото тирахме някакво, да я знам, към кръг, към войд кръговете, нещо подобно. Да, in this case правиш право нещо, но по принцип тоя джунглер няма хой там. И, или ще отиде с фарми, или ще ресетне и каквото и ще прави. И ти може да. Или ще пуша от него лейва, да речем, ако е shit wave. И ти просто стоиш ко него кръваш, okay. Но чисти ти вижда напърво, нали? Са от тия три храста ги минаваш. Добре. В момента играем с наш с общ движен, но ако видиш първо техния, тук ще бъде фул тъмнюка. Ще имат черен бот сайт лежат. Ако това нали го няма. Всеки един ward прави huge impact в принцип в храст. Така. Съответно, сега винаги. Плея свършва, твоята работа в момента е поглеждаш бот стейта, какво има slow push. Аз съм база, ето тук. Чао. Ето тук трябва да се база. Okay. Инста, да. Заебаваш всичко. Ако е тук, аз в момента умра, тебе това не те е бе, защото ако не реколнеш и енемито са добри, този е дед след точно 20 секунди. 55 секунда, ето тук е дед. Ясно. Ти имаш точно достатъчно време да бейснеш и да опенеш бот в момента. Okay. Ти оверекслендваш за случая. Виждаш ли, аз ще умрява? Виждаш какво ти казах? Даже това не го видях, смисъл не знаех, че аз. То просто може да видиш смисъл карта как е. Да. И разбираш. Аз тук ще да седа до края, но ти ми пингна бак и аз съм такъв окей. Не му да, трябва. Да, съм пингнал бак, защото усещам. Аз не съм видял какво трябва да правиш. Не ще я ти пина да къвраш бот, може би, но усещам, че не правиш правилното нещо, защото по принцип, като сапорт, това ще го запиша също така. Като сапорт. Почти никога не играеш първите Кевинс. Кевинс са бубите. Да. Не знаеш. But но реално кога играеш Кевинс, единственото изключение, което играеш, ако сте имали huge slow push на четвърта и нещо, крашнали сте huge slow push-а и реколваш, имаш insane tempo, има примерно минута или минута и половина, докато трябва да си на bot lane. Съответно, можеш да опенеш къде на карта и просто ти не опенваш дори Кевинс, ами къде опенваш и опенваш да речеш тука. Виждаш какво ще се случи, ако виждаш, че джунглерът ти ги взима, заминаш. Ако еними джунглер или саппорта дойдат, тогава идваш и ти. Но да. Дори не опенваш Кевинс напълно всъщност, реално. Аз почти всяка игра ги кантесвам още първите, човек. Не, първите е голяма грешка от саппорта. Ще ти коства много или на бота, или смисъл някакъв нещо ти коства, for sure. Да. В случая, ето така ти казах, след точно 20 секунди ядет. Малко повече от 20 секунди, но... По принцип, ако пайка просто беше степъпна на тоя лейф и цъкни Е, тя няма флаш, стъната от Ето и ядето обждат, Кристо ще убие. Съответно, ти в момента тук не трябва да опенваш бот, защото ти вече тази игра с консиднал бот. Трябва да опенеш някъде другаде в момента, просто на мит или нещо, няма просто какво правиш. Или I guess, ти даже не може да качнеш, защото тя също тема къде. Няма какво правиш. Проблема е, че в тия плейове няма какво правиш. Виж, втори път. Ти ми казваш, малко съм лос, не знам примерно къде да опенвам тази игра. Ами да, защото ти направи вече два опенинга много зле. И съответно, ако в момента където да опенеш, то е наебано, защото вече Windows е стана. В момента да опенеш мите шит
и да опенеш бота шит. Реално всичко на всякъде къде да опенеш в момента е шит горе-долу. Mm. От това, което се случи преди това. Просто е малко домино ефект. Не е, че взимаш грешно решение тук. Да. Тук ето това също не трябва да се покажеш тук току-що. Виж, това са малки неща, но трябва тия неща, ако искаш с добър сапорт, трябва да ги научиш. Сапорта, всичкото сапорта е да имаш прешър да не знаят къде си на карта. Виж, показвам ти. Какво трябва да направиш и какво направи ти. Сега тук, вместо да се показваш, сега тук, ти си в XP range already, в момента. В момента може да натиснеш S на клавиатурата, ето тук. И да вземеш XP-то, без да се показваш. Виждаш ли ми поинта? Да, да. В този кейс случай не е някакво game changer, смисъл, anyway, сета, но по принцип е хубаво тези неща да ги знаеш и да можеш да ги да играеш около тях. Смисъл да играеш около факта, че си в фок и създаваш малко или много някакъв прешър. Примерно да речем, добрите мидлейнери, какво ще се казват тук е, окей, искам да all-win, например, на тоя wave, ама не виждам карма. Разбираш? Да, да. И съответно, тия неща, това са някакви важни неща, просто които трябва да ги имаш предвид. Другото нещо, което е, като дойдеш на лейн винаги, когато са имали full control, свипваш full lane. По принцип, това е главно за лейн контрол, който в тази ситуация ви няма да вземете така иначе, но може да го направиш така иначе. Принцип на небес кейс, фото не е толкова наебан. Или другия вариант е...